Здравейте, работче, аз съм Робот и добре дошли в поредицата на моторите. Тази игра не знам как се казва. У мен е, че я пише MHGP или MXGP. Не знам точно как е цялото име и така нататък, но за мен е играта с моторите. Виждате, играл съм малко. Не беше малко, цял вечер играх. За да стана на 7 ниво. Ама като станах на 7 ниво, няма нищо интерес, така че да, както да е. Сега играем тук Grand Prix, или както, каквото е там. Само че си играем с Custom Ride. И виждате, имам някакви мотори тук, сега ще ви ги покажа. Ами колкото виждате. Това съм аз, това с смешната шапка. И сега естествено ще си избера последния мотор, който ми е включен, защото е най-бърз, е тоя. И ми харесва. И сега да видим, ще направим едно състезание. Може и две и да видим на кое място ще бъде. Съм че ще чудя на коя писта, но сега ще видим тази. Да, почваме. Да, сега наслаждавайте се на състезанието. Да видим сега на кое място ще бъдем. Между другото съм на най-лесните тези смисъл. Те състезателите не са добре ми са най-лесните смисъл. И аз съм някакви шанси за първо място, бе. Хора. Лех каква мацка. Къде отидеш, бе, мац? Къде бях сега? Е така. Газ! Между другото, добре игра с джойстик. Вижте мен, какъв хубав костюм, каква хубава каска бяла. Сега ще стане черна, като падна и като самолет, като свине. Газ! Сузуки! 36 номер, Робо! Давай, Робо! Газ! Газ на Робо! Робо е първи! Сам че не знам на къде е забоя. Добре, доста добре за сега. Браво на мен! Какво браво, бе? Ти не можеш да играеш. Добре, още от самото начало започнах в първа позиция, дано и така да завърша. Доста добре почнах. Майко! Оле! Мале, 12-та позиция, хора. Майко! Все пак има 3 обиколки, дами и господа. Може да хванем някаква първа позиция. Има някакви минимални шансове за първата позиция. Майко! Добре, трета позиция. Бях на първата. Ама се бруших е така в втората и... Да. Няма сега вече. Моторчето ми е жълто, което ми хареса, защото е джойстика, таблички ми купих и те са жълти. Табличките са жълти, слушалките са ми жълти. И става някакво готино тук. Майко! Как тръгна това? Мисля, че доста добре карам. Сега, доста колко да лесно. Чакайте малко, че много силно. Дръмли е играта малко. Защото предполагам не ме чувате. Няма кой да ви надъл главата с излишни глупости, разбирате ли? Това е бездно, да ви надъл главата с излишни глупости. Надявам се да не е така, да се забавлявате. С моите бъденици на мотори. Майко, това падна. Добре, втора позиция. Първият пред мен. 200 метра пред мен. Не 200, по-малко. Тя цялата писта е 1500 няколко метра. Как 200 метра ще е пред мен? Толкова 200 метра пред мен. Аз съм последен тогава. Майко. Ето сега тук. Браво на мен. Сега гледайте тук на задна гума. Уй. Тези бой не ги виждам. Какво да направим?
сляп съм. Добре, скоковете ги взел, но... Я той мисля, че падна или нещо такова, защото изостана нещо. Жестик е доста добре, смисъл добре се играе. Мисля, че няма да може. Ако някой писа. Газ на моторите! Бъртън. Какъв е първият? Чакай. Да, Бъртън. Ух, как щях да скача върху него? Мамка му. И паднах. Прибих се като жаба. Добре, не мога да подмина първи, не мога. Но като го подмини така, да можеш да ми подмини. Ако го подмина, бе. Или не мога да кара на ръкса. Станах трети. Не, само не и трети. Добре. Не, само четвърти няма да стана, хора. Мамка му! Няма да псувам. Пети съм. Мале. Нямам думи. Станах без думи. Финиша, тук е финиша, още една обиколка имаме и съм четвърти, трябва да стана поне втори, първи, не първи, добре трети, ами това мотора по-бързо много. И тук изпускам завоите и падам. И съм пети. Иначе с приземяванията съм добре горе-долу. Мале, първият е много напред. Много напред е първия. Пета позиция ли ще фана да е? Опс. Само пета позиция няма да бъде. Тоест мотора къде падна? Мале. Знаех си, че няма да съм на пета позиция. Девета позиция. За сега е. Гледайте. Мале. Ужас. Доста добре почнах. Първа позиция, но виждате, сега съм на 9. Не трябва да завършим на 9. Трябва по-напред да е. Защото нищо няма да ми отведе на мизерната 9-та позиция. Но какво да се прави така? Добре, 8. Не ме задоволява, но... Сега няма да говоря, ще се средоточа в играта и ето първия завърши. Без проблеми. На първа позиция. И аз съм на 8 позиция. Сега ще направим второ състезание, да видим на второто състезание дали ще бъде по-добре. Виждате 8 позиция. Добре, аз съм левел. Сега още едно състезание ще направим. Гледате го новият ни мотор. Зелени е на Кавасаки, мисля. Сега на някаква друга писта, някаква поправа. Тая, Санд. Добре, нека да видим на второто състезание какво ще направим. Виждате, това беше като
карта. То не е като карта, ами точно карта се беше на пистата. Сега през състезанието няма да говоря много, за да се средоточа да фана първа позиция. Както на първото състезание в началото, първа позиция, но след това се усрах. Их майко. Вижте го това, се беше загледан, не правеше така с краката, тук, се беше загледан на масата, каза. Аз се знам аз с тебе. Добре, сега какво толкова го тупате това, като един път ще минете и това беше. Сега да видим на това съседание как ще се представим. Да видим. С Петров. С Бори. С Петров. Мамка му! Бутнаха малко. Виждате на задна гума. Ух, майка. 11-та позиция. Виждате, тук става мазало. Само първите двама са добре, защото са сами. Тук не знам къде да гледам. Не знам къде да карам, не да гледам. Защото то първо, че нещо не се виждаше. Второ, всеки от всякъде табута. Добре, четвърта позиция за сега. Доста добре. Мамка му! Втори му отскочи и падна. Има бут. Аз не мога да падна. Те ме бутна. Те са виновни за всичко. И чудея завърших на 8 позиция. Добре. Мамка му! Бъзнах се в този задната гума и затова падна. Българското знаме. После на втората обиколка, ако съм на първа позиция, ще спрем да го видим, да поздравим чагата, че от мен. Защото само аз съм българин тук. И поне с българското знаме. Съм се сложил. Ето го пак българското знаме. Добре. Не стигнах ги тея, станах трети. Ето го и финиша. На втората обиколка сме. Мамка му, Тома! Бутнах се в него леко и затова падна. Добре. Дигни назад. Добре, браво. Значи се за да караш назад. Браво. Я втора позиция. Добре. Просто добре. Само че тук трябва да съм по-лек с скоковете, защото виждате как става. Добре. Доста добре подминах това, но... Сега ще видим как ще завършим. Защото не е само да го подмина, а да завърша една добра позиция. Това не трябва да се излагаме много. Сега ще се съсредоточа в играта, така че няма да говоря. Мамка му. Добре, първа позиция. За сега това втората обиколка.
Мале, обърк. Тук съм на завой. Много мразя да скачам на завой, защото не мога да спра. И не мога да взема завой като цяло, но виждате до момента се справям горе добре. На първа позиция сме за сега. Това е третата и последната обиколка. Мамка му. Мале, ама тук защо няма? Трябваше по-добре да падна, много време загубих. Добре, няма нищо. Все още съм на първа позиция, но втория се спечели доста преди нас зад мене. Предполагам, защото тази се блъсна много гадно. 7 секунди зад мене. Где беше 8 или нещо. И първа позиция, дами и господа. И майко, ще паднеш, бе? Първа позиция, втора е зад мен с 9 секунди. И доста добре, доста добре. Още малко и сега да си мина. И 8 ниво. Виждате как се кефи моя. Браво. Мисля това да бъде за този първи епизод и тези 10 състезания. Надявам се да ви е харесало работите. Чао!